Продължи да скролваш. Ако не искаш да знаеш как да направиш рождения си ден най-незабравимото събитие на годината, Как да организираме рожден ден, който наистина ще впечатли децата? за тях виртуалната реалност е най-добрият избор. Има едно място във Варна, което превръща всеки празник в уникално изживяване – Explorify VR Парк Варна. Какво го прави толкова специално? Невероятната цена – само 19 лева на човек за 2 часа и половина. А за големи групи има още по-добри оферти. Анимацията също има значение, нали? Точно така. В Explorify работят най-добрите VR аниматори в страната. Те не просто наблюдават играта, а създават истинско шоу. А оборудването? Най-новото – MetaQuest 3 и Apple Vision Pro – просто върхът на технологиите. И най-голямата селекция от VR игри в България. Ако нещо липсва, ще го инсталират веднага. А ако искаме празник извън парка? Няма проблем. Explorify идват навсякъде в област Варна с цялото оборудване. Звучи като перфектното място за рожден ден. Абсолютно. Explorify VR Парк Варна – преживяване, което никой няма да забрави.